Нов ден, ново начало са казали хората. Зареден съм със сили. Имам кафенце. Готов съм за тази скоростна кутия. Общо взето с нощи ресърчвах как трябва да се случат нещата и не изглежда да е особено лека работа. Като смятам да подходя последния начин. Тъй като колата не седи особено високо, идеята ми е да махна бронята, тъй като тя е най-ниската част. Ето тук и със сигурност ще пречи, мери го, ще пречи с 1-2 см. Но реално кутията трябва да се размине с ето тази града тук. И според рулетката се разминават, но на практика дали ще е толкова просто не знам. Така ще се изчистя място тук, тези всичките неща ще ги махна. Ще махна радиатора, така или иначе ще го сменяме, така че ще изчезне заедно с перката. Тя трябва да се монтира наново на новия радиатор. Бронята, фаровете, не знам дали ще има нужда, може би ще трябва и тях да ги махна, ще ги погледна и така. А бронята, защо съм толкова склонен да махам бронята? Ами тя така или иначе трябва да бъде закрепена по-добре, защото не изглежда розово положението. Така че да я махнем, да създадем това допълнително главоболие, за да може пък после да я сгуба по-добре. Искам само да забележите каква е разликата между стария и новия радиатор. 23 мм, 53 мм. Разбира се, ако мине всичко плавно, няма да е. Така, какво се случва? Кутията е отцепена и е тръгнала. Проблема е, че на този болт, който влиза тук на тампона, ето му, опира в купето. И трябва да се свали ето тази планка, която го държи. Един болт свален, втори болт свален, трети болт вика няма да излизам. На земята е. Падна, сама падна. Помолих се на Господ, тя сама падна. Сега ми остава да сваля това и всичко, което е нужно, датчици и работи за новата кутия. 12 часа родилни мъки по-късно. Успях да я сложа. Не се даде без бой, беше доста трудно, главно вкарването обратно, тъй като е доста трудно да се напасне и така като няма какво да я придържа отдолу. Бях сложил на едно трупче с един крик и да, няма да навлизам в детайли, не беше изобщо лесна работата, доста нерви, доста пот, няколко рани по-късно влезна. Дали бих препоръчал на някой от вас да се захване с подобна работа? Ами зависи какво търсите. Зависи дали искате просто някакви преживявания или просто изобщо не ви се дават пари и сте склонни да се измъчите. Давайте, иначе просто ако нямате с нещо, с което да дигате скоростната кутия, канал или подемник, наистина не се вкарвайте в излишни филми. Не е чак толкова проста работа. Реално е проста работа, просто се иска инструментите и условията. One day later. Малко остана за да върнем колата на пътя. 8:30 е, без много да се бавя, се захващам за работа и се надявам до края на днешния ден да имам шанс да я покарам с новото окачване. Ето е кормилната щанга извън колата. Сега ще иззема малко размери. Ето една глупост, която да не повтаряте. При слагането махнах тези, като не осъзнавах изобщо, че мога да нараня гумичките. И това е резултатът на чисто новата част. Няма да поръчвам нова да слагам. Така ще карам, ще изсложа тук, ще залепа с нещо. Колкото да закърпа положението и я слагам така, но да, оставихте ги тия пластмасови неща. Те очевидно са сложени с цел. Рейката е монтирана. Сега ще се захвана с двата амортисьора. Естествено няма как всичко да минава плавно.
Разказахме играта на този болт. Намерих болт, сложих го. Тази страна е сглобена. Междувременно взех и тампона, който сега ще монтирам. Тази страна също е готова. И след като сложа тампона, ще остане да се сложи радиатора и вече ще може да запалим колата и да я обезвъздушаваме. И в днешния епизод от предаването ще олее ли пецата? Мале, много е така това пеца, бе. Пак оля, бе. Едно от изискванията, когато се кара на писта е терминалите на акумулатора да бъдат изолирани. Сега ще направим точно това. Опитах се да сменя спирачната течност и когато развивах задна лява спирачка, се случи ето това. Просто се откъсна. По такъв начин, че не потече и се надявам, че просто е останало в затворената позиция, но ще се покажа. Общо взето ще рискувам и ще излезна така по улицата с колата. Ще направя няколко твърди спирания, за да видя дали няма да избие. Както видяхте от предния клип, колата не запали. След тестване на много неща, стигнахме до главното реле. То не получава от пин номер 1, който е позитивната му част, не получава 12 волта. Тук показва волт и маничко. Трябва да показва 12 волта. Ето е решението ми на проблема. От плюса на акумулатора съм хванал един кабел, който през копче върви към копето и другият му край от копчето излиза и отива директно в пин номер 1 на главното реле, което означава, че когато копчето се натисне, тук ще влезне директно плюса от акумулатора. Когато се изключи копчето, вече плюс от акумулатора няма да е активен тук. Ето и вътре положението как седи. Ето го кабела, който идва до това копче. Мацнал съм малко лак за ногти, за да знам кога е включено и кога е изключено. Когато има черната лента, значи е изключено. Когато я няма, е включено. Байпаса, който съм направил, просто пуска 12 волта до пин 1 и сега следва ето тези неща да се отрежат от радиатора, тъй като се бият в алтернатора. Ще ги отрежа с една ножовка, но преди това ще сваля алтернатора, за да имам място. Отрязах ги двете стърчащи, пречещи неща. Освободил съм алтернатора, махнал съм пистовия ремък, махнал съм пластмасите, законтрил съм главата и сега ще отхлапвам от тегача, за да смена най-накрая този ремък. Една проверка, дали всичко си е по местата. Тук нещата съвпадат и отдолу всичко съвпада, така че всичко трябва да е наред. Моментът на истината, да видим дали ще запали. Ето, че този момент дойде, колата е готова да бъде запалена и покалена. Да видим какво сме свършили, да се усети разликата от новите части. Не беше много лесно, тъй като доста неща, както видяхте, се объркваха по пътя, особено това с главното реле. Изобщо не ми е приятно, че се наложи по такъв начин да байпасвам системата, за да заработи колата. Ако някой от вас има опит с подобни неща или е минал през нещо, моля да сподели долу в коментарите, ще бъда много благодарен. Ако има нещо, което аз самия съм изпуснал или не съм направил като хората, за да причиня тази грешка, която се наблюдава. Колата вече е сглобена с гуми, с всичко. Остава да бъде свалена от криковете и да се отиде на реглаж. Генерално да се тества малко, да се види с този байпас, дали пък той няма да създаде някаква мизерия.
но това остава за следващия клип. Чуваме се, виждаме се и ай чао!